още някой като мен. Шоу бизнес маняци, готови ли сте? Да. Yes, baby. Как си, Банди? По-добре. Днес съм по-добре. Днес със събуждането нищо не ме боли, така че скоро се завръща тежката ръка на закона. Нямам предвид моята естествено, тази мъргава. Разбрах, че сега си направила тест. Стискаме и палци. Да. Слушайте сега малко шоу бизнес, нали? Все пак аз да си оправдая заплатата за този месец. Готови ли сте? Да. Добре, така. Хора, които ни гледате, и хора в студиото, и да не сте успяли да изгледате новият филм за Борат, поне сте чули, защото немалко сте чули за него, немалко говорихме за българската следа в него, в лицето на Мария Бакалова, която изигра дъщерята на Борат. Сега, слушайте, с нощи, преди да си легна, новините, медиите в щатите на всякъде по света, които отразяват шоу бизнес новини, гърмяха с една страхотна новина, че Мария е подписала договор с една от най-големите агенции, които се грижат за кариерите на някои от огромни таланти. В музикален план, например, мога да ви кажа, понеже ме разгледат профил в Инстаграм, работят с Дженифър Лопес, с Карди Би, работят и с страшно много спортисти, така че много се надявам да видим Мария Бакалова много скоро в нещо също толкова страхотно като Борат. Аз лично не съм супер фен на новият Борат, но е огромна продукция, събра страшно много внимание и очевидно я сложи на картата, така че дано нещо много вълнуващо да се случи от тук нататък. Да, но Анди, наистина филма е спорен, но браво на Мария. Много силен пробив, хора. Много силен пробив, много пази ще стискаме. Искам да ви разкажа нещо за Джейсън Момоа. Не бях подготвила това да е следващото подред, но мисля, че нямам време, а искам да си го запазя, защото е много любопитно и интересно. Може би направо Рупърт Гринт, който изиграе Рон Уизли в игра на тронове, не, в Хари Потър, извинявайте. Той се появи в Инстаграм 10 години, откакто има Инстаграм, и той нямаше Инстаграм профил, но с страхотна новина първият му пост е показа малката си дъщеричка, която се казва Wednesday, или на български сряда, ако трябва буквално да го превеждаме. И така остана само Даниел Радклиф, самият Хари Потър, да се присъедини към Инстаграм, но той го кара малко така по-спокойно, че не му се отрази много добре тази роля на Хари Потър. Много тормозаха хората. Много хубаво за Рупърт. Рон Уизли, като чуш и Рон Уизли има дете, ми ние съвсем пораснахме. А от кого е това дете? Не от Хармаяни, нали? Защото те във филма бяха гаджета. Не от Хармаяни, има си и Джорджина, се казва неговата половинка, и тя също се занимава с актьорско майсторство. И неговата е Джорджина. На Роналдо е Джорджина. Това е положението. Шоу бизнеса така се урежда. И Джорджини. Казваш се Джорджина и си топ. Чули са, че имаме време за още нещо. За нещо кратичко, да, защото приключваме. Толкова е. Добре. Хора, има една много сладка снимка от профилът на братът на принцеса Даяна, Чарлз Спенсър, който е качил снимка, която не е виждана до сега, на него и по-голямата му сестра. Много са сладки, но снимката се появява буквално дни, след като той обвини BBC, че са фалшифицирали документи, за да принудят Даяна да участва в това известно интервю в тяхната Панорама, което страшно обсъждано е. Това е интервюто, от което излезе цитатът: в този брак има трима. Така че снимката е сладка, няма текст под нея, но това са нещата, които се случват там. Да. Това интернет заляза снимки. Чао! Утре ще ви кажа повече. Айде, Гала, да отрицателен тест. Браво, Гала! Чакаме те утре и други ден. Идвай вече!